Той го правеше, ама не знам кой. Късна фода ми. Каква е тази актуализация? Вчера правих. И как ме лигаеш сега? Вечерта ще ме гризиш. При тебе или при мен? Google Play, магазин, При теб или при мен? При мен бе! Остана не го знам. Аз ти казах, че иска актуализация. Не знам, сега ще го актуализирам, няма ли, какво ще става? Какво забик, остана, не знам, дай. Айде! Ти тръгнал ли си? Ще го изключаш полдя. Рестартирай ги, ако не си тръгнал. Чакай, ще видя какво ще става сега. Ще ме пуска ли? Няма ли ме пуска? Какво ще става? Здравейте, добре дошли на Формула 9. Малко по-късен стрим правя днеска, защото имахме много ангажименти. Не действа, че не съм се напил. Пинах мъничко за празника днеска Никулден. Живи и здрави на всичките. Приятно изкаране на празника, какво да кажа друго, на всички меняци да им е живо и здраво името и най-вече да сме живи и здрави. Започвам след малко, само тук трябва да... А останалите да се държат за името, да има кой да чества. Тъй се казва сега, живи и здрави за именяците, нали? Айде, глупостите тук сега. Не ми дай да... Ще ми наскочиш глупостите. Пак съм измислил, между другото, много луд двубой, който предстои след малко. Бермуда, Саудитска Арабия. Ето и тук иска актуализация. Базикаш са. Легаеш са направо. Отдавна иска тази актуализация, но аз не пускам. Как няма да иска? Работи ми говориш, ама аз не знам дали ще актуализира. Как? Чакай малко сега. Чакай, че не мога да го оправя, и какво стана, не знам. Първи стъпки, не сега, глупостите... Twitch. Изчаква се, ето. Ще стане? Като ги отвърляме и после загубва. Ама една бира трябваше да си пя, забравих майка на стара, ще ми спише една бира, извинявам се много. След малко може. Да. Много се извинявам, защото днеска е празник. Ама аз ще сипя, каква ми работа, то докато се инсталира и нищо. Какво стана, защо заби, какво се случи, бро? Моя ли забил? Не го знам какво се на тутката. Моя? Не го знам, не може да го инсталира, какво стана? Казах рестартирай, защото не знам и аз. Какво стана? Айде, не стана. Нещо тия дни не ми се вяра да замръзва, ама нещо. Надява да знам къде го държиш там. В джоба на япито къде го държа. Къде го държиш? До куреца. Май ще трябва да го преключа ли? Какво ще става? Не мога да разбера. Това не го отчита. Ако ми позволи да Google Play изтегля актуализацията, ама то са плюнката, Ето са плюнка. новата актуализация е готова за инсталиране. Докоснете тук, за да рестартирате. И днеска ще стане ли, бро? Как ми са натуткати там? Дай! Почвам деващите, още не съм почнал фото на господа и започвам за полудяна. Ама аз същевременно мога да започвам да си тегля жребия тук за той. Кой ще е домакин, кой ще е гост. Чай само да видя къде бях. Ще трябва да се намеря сега, нали, защото някак да стане. Публикуване. Какво стана тук? Какви са тези глупости, дет? Какви работи ми сложи тук? Аз не мога да разбера. Сега мога да публикувам. Бре, майка му ста.
Почват направо да откачат тези хора. Така. Теглиме жребия на 6 декември, Никулден, дами и господа. Между отборите на Саудитска Арабия и Бермуда. Да видим кой ще е домакин, кой ще е гост. Излиза мене, тура за противника, стандарт от тегляне на жребия, завъртам. Топ! И ще съм домакин, което е найс. Естествено по-слабият отбор на Бермуда бяга с 2 звезди, но ги направих с една, защото си мисля, че доста съм им дал звезди и Шамрок Роувърс в лицето на Бермуда. Не знам момчета тук всяко на кой стадион. Вчера играх на Daegu World Cup Stadium в Корея. Констант Ванден Шток в Германия. Що пак не е в Германия? Хайде! Така, срещу Коня Спорт. Добре. Са арабите, да видим всяка е са арабите. Коня Спорт. Така. Зелено, няма са зелено, защото нали жълто на зелено. Дано съдята се избере бот с някаква такава фанилка. Момчета обаче нямат много нападение. Нападението им куца 57-51. Въобще, какво ще става? Тук не знам. Майка с джаса тя, знам. Момчета нямат играчи толкова много. Малко в защитен план имат. Крило, бек по-точно и централен бек, който е, не знам дали ще може да стане работа, да се надяваме, че еднотипни системи, между другото 4-4-1 на 4-4-2. Да започваме. Здравейте, добре, още път на FIFA Mode стрима. Пряко сега и веднага отборите на националните отбори на Бермуда и на Саудитска Арабия вземат един срещу друг. Приятелска среща в Германия на Констант Ванден Шток, не знам кой град е, точно не мога да кажа. Малко и коментарите да скажат глупостите. Те спряха докато се приказвам аз. Днеска явно съм доста приказлив и не съм казал на здраве. Честито на именяците днеска. Никулден, живи и здрави всичките, всичко най-хубаво. Ето доброто, избрал се с жълта фанелка. Не можа ли някаква друга фанелка да изнамери да съдя? И как се легаеш? Ще я фърлям вътре, аз ама за sada ще го. Да не казвам, да не използвам глупоцинизми. Малко научил се, иначе пък нали, ама иначе засада. Дай! Ще го изтървеш. Ще задълъгва човека. Ау, как го оставяш? Няма да го оставяш там. Бро! Отче ми играеш на накъл. Да! Нарек, по-бързочко. Ау, как се натутка. Да! Малко хладнокръвно ще ми играе сега. Опа! Манек! Ще ми се правиш, че арабско, бро. Шада. А ще човека! Ау. Ще ми се натуташ. Къде? Къде отиваш? Шада. Още път ще ме върне. По-бързо! Тръгна! Дай! Манага бе! Как? Покер фейс! Да, бе, какво ще прави човека? Маняк бе? По-бързичко. Пресечета. Шеда. Бързо там трегерай сега, не са туткай много. Тръгва човека. Тръгва! Ау, как го оставят. Двама човека там, ако беше да ми вкара гол, не знам, полдян. Иха коментар, полдяваш. Дай! Застанал си му отзаде, дай! Ко чакаш? Ще центрирам! Ко стана тук? То с ко направи?
Удар Костанко! Стрипа! Ау! Маняк! Ей! Вратаря отреагира на ситуацията. Браво, адмирация, за което 18-ката имаше възможност. Къс подаване. Удар Костанко! Маняга! Майко. Центровката му малко накрила на този човек, защото нали, можеш и да я вкара, ама нали, живи и здраве. Иначе добро изпълнение от, не знам, нападател, може би не е нападател, не бих казал, сега ще видим. По-бързичко. Дай по-бързо! Ало! Омайтапе! Армус Безодата! Едно! Вратаря Омайтапе, дами господа, и нали... Ами са прави той. Правиш ли са? Къде беше топката, къде бях аз, къде е вратаря? Айде! Някой път аз ги мога работите. Ами са правиш ти на бро. Да, оп, маняк, тръгва. Шада. Пак шада. Тръгва човека. Спирай го човека. Маняка, къде отиваш бе? Къде? То ти нади тук на Арабия. Тръгвай, ко чакаш? Сам, маняк. Няма. Пълнокръвно изпълнение. Опа, къде е, брат? Ще се хвани. Оп, бро. Тръгвай, ко чакаш? Не. Шада. Оп, маняк. Хубаво подаване. Готовка! Майко мила, как та това на отбилната? Шматка не се е научил шматката. Майко мила. Тихо коментар полудяш. Айде, ко става там, бягаш като овца. Шада. По-бързо. Бееш на туда са. Оп, маняк. Правиш се за? Ей! Не може да изби топката, брото. Шада. Ама този път я сгреши, бро. Ще ми се правиш, че. Къде? Къде отиваш? Спирай човека, маняка. По-бързо! Ау. Да! Ама кой ще тръгва там? Няма, той го спря. Маняк! По-бързо! Кой? Удар Костанко, майко. Най-строя, ама нали сега... Удяваш бе! Ама не се е научил, гледай го как го оставя човека там сега. Виж го. Ах, как ми се напуткат там. Маняк, дай, тръгвай, ако чакаш. Айде, ко стана тука? На тутан. Шматка е, брат. Шада. Къде отиваш, че може би? Ама... Мъжата ми отреагира на ситуацията, момчето. Шада.
Ще я фърля човека! Фърля! Ей! Не се научил шматката, ще да! Майко! Побързо! Тръгвай се, какво чакаш? Няма да ни чакай! Ама как ма чака човека? Майка му стара, значи пак не се е научил болт. Ще я фърля малко вътре, да видим какво ще става тук. Бро! Покер фейс, маняк. Ще да. Побързо! Няма, на тута са. Тръгна ли? Бро, да! Айде, какво става там? Много красиво изпълнение с глава на Ано, брото изправиш водата. Дявола! Маняк! Бро! Уникално изпълнение с глава, вратарят парира между другото, но нали сега с късмет как влезна с гърдичка и гол там, не знам. Божи гол тук стана работа направо, как влезна, писал ме да влезне човек и така, топката се влиза, няма. Колкото нали, неприятно прозвучи за саудитите, Саудитска Арабия, Бермуда 2-0 на стадиона в Констант Ванденшток в Германия. Тръгна човека, да. По-бързо! Ау! Ще да. Пак ще да. Как са на тутка? Ще тръгва човека! Ау! Как го оставяш там и ще убивам? Шматка, дай! Малко? Ау, как го оставяш, ще убивам това. О, бързо! Как са на тутка? Шматка, брат. Оп! Менек! Как го... Са тутка ще се правиш, бе? Това ще е човека! Ау! Оставят го сам, ще центра човека. Дай! Ама сега ще го фана, тук няма да стане, няма да бързам. Как та хвана, бро? Ще да. Как ще да, човека? Как го остави? Маняк, бе. Ама... Не се е научил. Не се е научил човека! Бъскаш се там по отдяна. Дай! Тръгвай, какво чакаш? Дай сам, мане! Ехей! Найс! Резултатът е 3-0! Пърси от Болто прави резултата 3-0. Девятката централна нападател на Бермуда. И малко и надясно дадах, защото ще да ме хване брото, малко остана, не знам. Двама човека там бягаха, искаха да помогнат на вратаря, но не се получи. Гол във вратата на саудитите, Саудитска Арабия пада за сега 3-0, 400 минута, дами и господа. Какво стана тук, как са на тутати там? Ще дава човека, тръгва, сам. На ходом тръгва човека, ще я подава маняка. Как ми спят там, полудяна. Дай! Какво чакаш? О, бързо! Тотач! Не се е научил. Брото! Ох, майко. О, бързо! Ще да. Оп! Майко, ще да. Пак ще да. Тотача. Оп! Майко. О, бързо! О! Хубаво подаване. Не можа бутната. Как му подаваш, маняк? По-бързо. Няма. Оп, маняк. Как ми се правиш, че? Бро. Оп. Правиш ли се? Маняк. Ще да, човека! Ау!
Тръгва. Маняка. Първата половина е тръгнала за Бермуда срещу Саудитска Арабия, дами и господа. Half time's come at the wrong time for them, but they should be able to pick it up in the second half and go on. Certainly that's what the manager will be telling them. Ти цялко нормална изчатка коментар 45 minutes to settle it. на Констант Вандершток в Германия. Още един път казахме, саудитите падат от Бермудата на 0. Тръгва човека, как го оставяш да би. Ще идеш там шамара. Бо. Trust me, it wasn't. Look at all the players that are around him. He didn't have much to shoot at. Да. За шутър, хубаво. Но шутове то скъде тръгна не го знам. Ай да. Като си тръгнал, дай сам, маняк. That's a beautifully directed pass. Сам, маняк. Не можа. Бро. Правиш четвърка, да не го знам къде. Пукна брото. По-бързичко. Тръгна ли? Good runs off the ball, you know. Directs the ball with his head. Ма тутка са. Къде? Че ми се направите? Оп, маняк. По-бързо. Оп. По-бързо! Ау. Хубаво подаване! Ко стана тук е? Can he get a shot? Ай, няма. Кой там? Кой? На кой? Малко я подадах на ка... Ball's gone out, it's a throw. Може би не трябваше да я подавам тази топка така, къса... Да. Много силна е! The hands of the goalkeeper. Аз пък Хептин го направих на Симсонче. Either way then. Ще да. Ball to retain possession. На кой е бро, брат? Маняка? Оп! Къде? Ще... Такова. Маняка? Оп! Бро. Ще да, човека. По-бързо! По-бързичко! Как са туткаш? Ама си му застанал отзаря, как ще стане? Къде отиваш, момче? Къде? Как я подаде топката, човек си? Спокойно е, човек. На тута са. Just see things around him. Няма. Много силна беше. И сега се умриха второто по време момчета, сега една звезда колко да е... Чада. He's got men on the side here. Къде отиваш? Да, човека. Двама човека сега там са туткат, ето ги. Looking to play the ball out. It's going to be a throw in. Не си бил поне в тъж да е работа, защото нали? Как ма пресече брото? Опа! Добре, тар, майка си! Жив и здрав! Спас човека, колко да е сега. Как му застава отзаряш матката? Защо му застава с... Не се е научил човека, Как може да му застанеш отзаря там? Не виж го. Как ще ми застанеш отзаряш матка? Осмицата не се е научил, брото. Не стига, че ние в защитен план даже не се е научил къде трябва да застава. Без коментар. 61 минута, Саудитска Арабия връща един гол, дами и господа. Тръгна ли коста? Ще я фърля вътре ден. Дали се е научил? Не се е научил. Чада. Ама... Оп! Къде отиваш?
possession. По-бързо! О, They really are zipping the ball around now. The confidence is oozing out of the players. Well, confidence is a thing. Остаща. Players look, they're doing well. Лъд, че ми са правещи. Ще да. They perform well. They're doing just that. Ще да. Лъд, че през двама човека, маняка. That was brave defending. Къде ти ще? Знаеш ли защо какво става тук? Long ball there. По-бързо! Ау! Малко ще ги... Те полудяват. Ама и аз полудявам. The defence now has the ball. Ей! Ще да. Къде? Ball. Къде отиваш, момче? Ха! Правиш се. На кой е дари, бе, бро? Ще да. Пак ще да. Got back possession. По-бързо! Ау! Хубаво подаване, няма. Оп! Къде, бе? Къде отиваш? Сам, маняк, дай! Taking the aerial route. О, Коста! А, как ме блокира бот? Тръгваш ли, Коста? Has to get it in. Always options. На кой е? Шматка. Бро. Оп! Как ще ми се направиш, че? Ascolati. Аха. Good positioning. Anticipating. Татар, спокойно. Тук съм. Аз ще смирам даже. Какво ще ми се правят те? Той е ясен, че трябва да го смирам. Аз той 48 стати да 50, мисля, че. Малко по-силна и няма може да стигне болт. Не. Goalkeeper was always the favourite there. Няма може да стигне. Трябва да изчистя топката да може да влезне играча и не се е научил. Не стига, че е голям, ами пак не се е научил, брат. Allow the ball to drip Ще да. past his body and shield him from the defender. Ари, Коста, тап! Как ми заспаеш, ще убивам. Ще да! Маняка! Short of options here. Къде мислиш, че ще ми подаваш тази топка? Аз паса тук трябва, разбираш, а? Ще ми са гивезище. Номерата са ясни, First substitute. Вчера аз имам тук над Now they managed to win a над 500 мача на тази игра, ти ще ми правиш тук глупости. Дай! Ще фъра човека. Тръгваш, какво стана там сега? Managers up on the touchline looking to guard against complacency, looking for a strong Ама finish на here. кой? He must be delighted. Не можа там да... Опа! Не можа. Ще хвърля. Ще върти да я подава тук човека. Ау, как го оставяш. Да! Хоп! Малко да завъртя, бро. Finding space. Правиш се. Че ма пресече маняка. Къде отиваш? И ти... Знаеш ли за какво става въпрос от тук? Nice pass. Тръгна ли? Made a good run. Ей, ще те прищее. Маняк, дай! Тръгай! Че, гледай как и нарушение ми дава даже, маняка. Бро. Ще да. Collected at the back there. По-бързо! Нарушение, ей, от 15-тия път ми дай нарушение. Гад ти историята аз. That was a very good ball to pick it Да. up. Can he beat the keeper? Бида, кипар има. Опа! Ах, майка му шашкан няма. Оп! Че се направите? Шашкан. По-бързо, ау! Майка му шашкана. Оп! Бро.
Къде ми се правиш, че бе? Къде? Къде бе, момче? Ах, той грешка. Майко мила, как оцелях, не знам. Дай, манак, сам! Няма може да стигне, брото. Майка му шашка, ма. Шада. По-бързо! Ей, на тутеза. Манак! Оле, манак! Двайската мисля, че извърша нарушение. Андерсон Пико от коя страна ще трябва да е бил дясно, ми се строя, че нали? Андерсон Пико прави резултата 4-1. Пинг, бро! Маняк, бе! Джеферсон остана като на страна в средата, нямаш какво направи, човека, това е ясно. И най-вероятно резултата ще е 4-1 за Бермуда срещу саудитите, ще дава човека. Какво направи там наистина в копчето е, бро? Оп! Какво стана тук е? То скарил човек. Не знаеш ли за какво става просто тук изобщо? Да, Маняк сам. Няма може да я стигне, брото. Оп! Маняк! Правиш се. На кой ще я дам? По-бързо! Няма, застана си му отзаря обаче. Ще я фане вратаря. Нищо, майната му. Важното е, че бим. 90-та минута свири вече човека, ето. Навръх, дами и господа, Николден прави уникален двубой пак с Бермуда срещу Саудитска Арабия. Уникален двубой. Due to play next. Bye. Уникален двубой срещу Саудитска Арабия с Бермуда. Значи много хубав двубой се получи. И мисля, че нали сега момчета от Арабия, не знам сега, може би и те нямат чак толкова добри играчи. Имат някакви играчи, ама не бих казал, че са мега силните. Нямаше какво толкова да ми покажа. Може би някои от системите на някои от националните отбори трябва да ги сменят. Защото може би някои хора си мислят, то сега тук е служил някакъв отбор, там служил някакъв национален, ама то е не всичките играчи, които са примерно от дадената нация, аз защото нали 2009 няма всички национални отбори и просто искам да кажа, че тези отбори, които си ги правя с тетрадка, записани са предварително от всяко, ето, доказано, да не кажете, че не съм си направил записки. За всеки един отбор имам записки, ето ги. За всеки един отбор, който съм правил, съм измъкнал националните отбори, цялата тетрадка. Националните отбори на нациите, които ги няма, и съм си ги сложил в тетрадка и си ги пиша. И да не кажеш, че то си измисля. Не си измислям. И според статистиката на даден отбор долу-горе, виждам нали за какво става въпрос и го правя този даден отбор. Ето виждате, че Бермуда е с една звезда, което си мисля, че е най-нормално. Тези отбори, които са малки държавици, като островни държави, някакви ги правят с по една звезда някъде. Някои в кавички като слага, нали, може би с малко повече, но някои отбори просто, които са на островни държави, бих казал, че са с повече звезди, защото те си имат играчи. И няма как да стане да не ги сложиш играчите, които са в даден отбор.
И така, че някои нации си имат просто играчи, по 30-40 играча, че и повече имат, даже някои имат по 100, да речем, от дадена нация. Но тези играчи най-доброто избирам от което, нали, и така. Надявам се, че сте ме разбрали. И да преминем към статистиката на дадения двубой, който играхме още един път. Бермуда срещу Саудитска Арабия 4 на 1 за мене, бия 3 на 1 асистенците, едно соло изпълнение, само едно соло. Значи, това означава, че доста, нали, тегава историята е била, тежък матч, нищо 4 на 1. 10 на 6 тоталните шутове, 8 на 4 в очертанията, 80 на 66% шута, ако аресто. Малко фъфля, защото нали, сега може би съм уморен малко и нали. Значи живи и здрави, на здраве. Съкъство, слайд тейкълс няма. Паловете са 0 на 3, букинг няма. Корнерите са 1 на 2, офсайд 0 на 0. Владена топката 51 на 49 за тях, което е очудващо, защото нали, повечето случаи аз владя топката. Трок балите 4-4 на 28, 139 на 93 късите пасове за мен, както обикновено лонг пасове са за тях, 2 на 42 направо са почупили, 77 на 80% пасинга, фрикики заменя 2 на 0. Една пеналти за щастие вкарахме, инжурис няма, съкъс флотекс от компютъра 1. Това е за днескашния двубой, който можех да ви предложа и направих. Надявам се, че ви харесал на 6 още един път казвам декември, Николден. Честито на празнуващите, живи и здрави, честито на именястите, живи и здрави. До чуване от мене, до нови срещи и всичко най-добро. Бай!